В днешното Евангелие виждаме Тома. Обикновено го наричат неверния Тома. Но да си кажем честно, това не е вярно. Тома не беше неверник. Тома беше себе си. Той беше като мене, беше като теб. Той беше човек, който познава света така, както го познаваме всички ние. Свят на физика, логика, математика. Свят, в който нещата се случват по предсказуем начин. Гробът си е гроб, камък си е камък, а смъртта си е край. Тома не беше циник. Той просто не можеше да излезе от мисловната рамка, която познаваше. Не защото не искаше да вярва, а защото не познаваше друг свят. Възкресението за него беше абсурдно. Но точно там, в този абсурд, Исус го чакаше. Не с аргументи, а с своето присъствие. Хвален Исус, здравейте, аз съм отец Кшиштоф, капуцин и всяка седмица от петък вечер до събота споделям с теб една проста мисъл върху неделното Евангелие. Каня те да слушаш подкаста под адреса yaumhm.podbean.com. Там ще откриеш нови епизоди. Всяка седмица, винаги близо до неделята, винаги близо до Божието Слово, каня те сърдечно. Исус не обяснява на Тома механиката на възкресението. Не му изнася проповед, не му показва презентация на PowerPoint. Той просто идва, застава пред него, казва името му, позволява да бъде докоснат, защото на Тома му трябваше импулс, за да излезе от това, което познаваше. И точно това е същността на вярата. Не доказателство, не теория, а среща, връзка. Вижте, цялата история на спасението не се основава на доказателства, а на взаимоотношения. Авраам, Изаак, Яков, Йосиф, Мойсей, Давид, Соломон. Те не са изучавали теология. Те не са имали Библия в PDF. Не са чели библейски коментари онлайн. Те познаваха Бога, защото влизаха във връзка с Него. Говореха с Него. Понякога спореха с Него, понякога не го разбираха, но знаеха, че Той е. Точно това прави Исус с Тома. Той не обяснява, Той се показва. Не убеждава, позволява да бъде докоснат. Защото Тома не можеше сам да прекрачи границата на разума. Но когато срещна живия, всичко се промени. Да си кажем истината, празният гроб щеше да е достатъчен. Но Исус беше предвидил това поколение прагматици. Епохата на така наречена изкуствен интелект, хора на фактите, таблиците, доказателствата. Затова той не оставя само празен гроб. Появява се на учениците в продължение на 40 дни, не за да задоволи любопитството им, а за да влезе с тях в жива връзка, както някога с патриарсите, и за да им вдъхне кураж. Защото вярата не е просто съгласие с нещо неразбираемо. Вярата е безусловно доверие чрез жива връзка с Бога. Връзка, която те прави свидетел. Вярващия човек не е всезнайко от амвона, нито теолог с библиотечната карта. Вярващият човек е свидетел. Такъв, който става, действа, обича, служи, прощава, върви. Не за себе си, а за онзи, когото е срещнал. Бог не се побира в нашите схеми, слава Богу.
І това е прекрасно. Защото ако Бог можеше напълно да се добере в човешкият разум, нямаше да е Бог. Но Той е по-голям от нашите категории, по-голям от смъртта, по-голям от всичко, което наричаме невъзможно. И когато Той дойде, вече не ти трябват теории. Трябва ти само смелост да кажеш Господ мой и Бог мой. И ако можеш да го кажеш днес, тогава Възкресението става истина за теб. Христос възкръсна, наистина възкръсна. Халелуя!